Господи, ние ти благодарим за Твоето Слово. Благодарим ти за това, че разполагаме с Него. Благодарим ти за това, че можем да отворим Твоето писано Слово и се молим то да стане, Господи, живо Слово в нашите сърца, да оживее, Господи, и да бъде наистина Слово, което ние практикуваме всеки ден в нашия живот, в името на Исус Христос. Амин. Сега ще започнем първо с едно кратко видео и след това продължаваме със Словото. They're all over the place. Bogies are breaching the atmosphere from Finland down the North American seaboard. Heaven and earth, have mercy on my soul. Често гледаме такива холивудски продукции за последното време. И тези филми представят една апокалиптична картина на колосални катаклизми и разрушения, като тези, които току-що видяхме. И ние дотолкова сме свикнали да гледаме тези филми, че си внушаваме вече, че това е само една виртуална реалност. Тя никога няма да се случи, нито в нашия живот, нито когато и да е тук на Земята. И все пак, дали това е така? Какво казва книгата Откровение за последното време? Хърбърт Уелс пише в книгата си Съдбата на човека: кой освен ексцентрици и лунатици чете книгата Откровение? Да, може би в очите на някои хора ние сме ексцентрици и лунатици, но ние вярваме, че всяко слово е боговдъхновено и полезно. Затова продължаваме с нашата поредица. Той царува върху книгата Откровение на Йоан. И днес ще видим и ще се опитаме да разберем как да живеем именно в това последно време, което тя изобразява. В една църква след неделното училище учителката преподавала урок за последното време. И след неделното училище едно момиченце излязло оттам, отишло при майка си и попитало: мамо, вярваш ли, че Исус ще дойде отново? Тя казала: да, вярвам. А може ли да се върне днес? Майката казала: да. След няколко минути? Да, възможно е. И тогава момиченцето казало: мамо, ще ми срещаш ли косата? Трябва да сме подготвени, когато идва Исус, нали? Изглеждаме добре. По-скоро духовно, отколкото физически. А миналия път разгледахме тази невероятна небесна картина на святото Божие обиталище, ако си спомнете, в която Йоан получи видение, в което той видя Бог. Видя го като свят, мощен, справедлив, превъзвишен, величествен творец. И видя Исус Христос, Лъва Агнец, който е изкупител на човечеството. Това беше една невероятна картина, която Бог показа пред очите му. И тогава той видя свитъка в ръката на Твореца и разбра, че той може да бъде отворен само от кого? От кого? Точно така. От Изкупителя, от Исус Христос. Само Исус може да разреши
проблема на човешката дилема поради жертвената смърт на Агнеца. И той иска ние да не забравяме тази небесна реалност, но всекидневно да влизаме през небесните врата и да се присъединяваме към този небесен хор, който пее достоен е Агнеца, който беше заклан. Днес ще видим какво е посланието на свитъка. Посланието на свитъка ще разгледаме няколко глави и ще направим един птичек поглед, така че добре да гледаш в Библията си. В тези няколко глави видението, което Бог даде на Йоан, продължава. Първо, в 6 глава, може да отворите на 6 глава, закланото агне започва да отваря първите 4 печата на свитъка. Затова четем от 1 до 8 стихове в 6 глава. Всъщност този свитък представлява какво? Той е, както се изразяват някои богослови, нотариалният акт за собственост над земята на Бога. Земята принадлежи на Бога, цялата вселена е на Бога и той предоставя този свитък, своята собственост и нотариален акт над земята на Исус Христос, който започва да го отваря. И печатите в него са направени и сложени така, че когато се отваря един печат, се разгъва малко и се отваря малко. След това се отваря втори печат, може да прочетеш още малко в свитъка и така, докато се отворят всички 7 печата. И Йоан започва да отваря този свитък. И тогава в тези първи 4 печата, когато те са отворени, той вижда 4 конника. Тези конници напомнят видение за 4 коне в първа глава на книгата Захария от 7 до 17 стихове. И това са бял, червен, черен и блед кон. Първия конник се казва във втори стих, излезе като победител, за да победи. Той символизира една невероятно мощна милитаристична кампания за завладяване на нации. Той язди на бял кон, имитирайки Исус Христос, защото виждаме Исус Христос в Откровение 19 глава също на бял кон. А този тук го имитира. И той ще заблуди мнозина, като непрекъснато говори за мир, но ще обяви война на светиите. Познавате ли вече за кого става дума тук? Кой е този, който заблуждава, който се прави на Господ Исус Христос? Точно така. Това е антихрист. Това е антихрист. През хилядолетията християните са смятали различни фигури за антихрист. Цезар, Наполеон, Сталин, Хитлер и много други. Самия Мартин Лутер е вярвал, че Христос ще се върне и ще установи царството си, докато той, Мартин Лутер, е жив. И Лутер пише, достигнахме времето на белия кон на Апокалипсиса. Този свят няма да продължи много. Това той казва преди 500 години. През годините наистина е имало много фигури, които напомнят за антихрист. Всички те обаче са били само преобраз на истинския антихрист, който има да дойде. В разгара на Втората световна война, германският богослов и пастир Дитрих Бонхофер бил хвърлен в затвора за съпротивата си срещу Хитлер. Но той продължава от затвора да окуражава другите вярващи да се съпротивляват на нацистската тирания. Група християни, които вярвали, че Хитлер е антихрист, му казали, защо рискуваш живота си? Исус ще се върне всеки момент. Цялото ти дело, цялото ти страдание ще бъде напразно. И Бонхофер отговорил, ако Исус се върне утре, тогава утре ще си почина от работата. Но днес трябва да работя. Трябва да продължа борбата, докато тя свърши. И така, първият конник, антихрист. На втория конник се казва в 4 стих, се даде да отнеме мира от земята, та човеците да се избиват един друг и даде му се голям меч. Войните продължават. Третия конник, яздещ на черен кон, носи теглилка в ръката си. Четем 5 стих сега. И той предвещава идещ глад като следствие на тези войни и бедствия.
Имаме войни, имаме бедствия. Естественото следствие е глад. И забележете какво се казва там. Говори се за едни денарии, за едни хиникси, пшеници. Това са мярка за тежина, за която е равна на литър и 200 грама. Ние знаем, че обикновено един с един денарий, който по времето на Исус е бил надника за един ден. С един денарий обикновено са си купували около 8 хиникса пшеница. Като казахме, един хиникс е малко повече от 1 килограм, така че да речем, с един денарий са си купували 9 килограма пшеница обикновено. Но при тези условия на глад и на хиперинфлация, които ще настъпят следствие на всички тези бедствия, с един надник ще може да се купува само един хиникс пшеница, което е около 1 килограм. Разбира се, ще има хора, които ще бъдат по-богати и ще могат да се купуват и повече неща, което разбираме от този израз, че дървеното масло и виното казва не повреждай, не повреждай, ще има и дървено масло и вино. И така, името на третия конник е глад, а на четвъртия е смърт. Той, четвъртия, има власт да умъртвява с меч, с глад, с мор и с земните зверове. И се казва в 8 стих, че ада върви след него. Както беше казал някой, смъртта язди на кон, а ада я следва с катафалката. Името на четвъртия конник е смърт. Какво символизират тези 4 конника? Те символизират времена на войни, завладяване, глад и смърт. Бихме могли да кажем, че това е един средностатистически ден от човешката история. Само погледнете какво става в света в момента. Протести, недоволство, бунтове, войни, пандемия, глад. Вече се изчислява, че има повече от 1 милион хора, които са умрели от глад следствие на този локдаун. И смърт. Това става в момента. Но по-вероятно е тук да става въпрос за бъдещи събития, защото последствията от тях ще бъдат много по-опустошителни от всичко известно до сега. В Матей 24 глава Исус също говори за тези идни събития и осъждения и там той предрича, че ще има войни, глад и земетресения. А тук Йоан говори освен това и за мор в 8 стих. Това са пандемиите. Когато една цивилизация се разпада, нейните съпротивителни сили срещу болестите намаляват. Някой вижда тук препратка и към биологически оръжия, поява на непознати до сега болести и целенасочено разпространение на вируси с цел унищожаване на много хора. Нещо, за което някои хора се съмняват, че става и с коронавируса. Но пандемията, през която ние преминаваме в момента, макар и да е сериозна, всъщност най-вероятно ще се окаже детска играчка в сравнение с това, което предстои да се случва. И след четвъртия печат, петия печат изобразява убитите християнски мъченици пред небесния Божий престол. Вика на невинната им кръв се издига пред Бога подобно на дим от олтара с тамян. Но дори в смъртта си, се казва, те са победители. Що? Дават им се бели дрехи. Бели дрехи, които са символ на победа и на чистота. Няма как да застанеш пред Бог, ако не си облечен в бяло. Проблема е, че твоите и моите дрехи са ужасно замърсени поради нашите грехове. С тях не можем да застанем пред святия Бог. Ако искаме да застанем пред Него, трябва да се облечем в дрехи от праведност. Праведността на Исус Христос, не нашата. Трябва да се облечем тези мръсни трипи и парцали и да облечем бяло. Дрехи на праведност. На християнските мъченици са дадени бели дрехи и те питат до кога, Господарю свят и истинни, не ще съдиш и въздадеш на живеещите по земята за нашата кръв в 10 стих. До кога? Често, когато ние преминаваме през беди и трагедии, подобно на тези светии в бели дрехи, подобно на Авакум, чиято книга разглеждахме преди известно време, ние питаме, до кога, Господи?
Кога ще дойдеш? Кога ще премахнеш тази несправедливост, тази неправда, това страдание, през което преминаваме? Не виждаш ли какво става? До кога, Господи? Големия проповедник Филип Брукс бил известен като много търпелив и много хрисим човек. Но дори и на него понякога му идвало в повече. Един ден приятел го видял да върви напред-назад в стаята като лъв в клетка и попитал: някакъв проблем ли има, Брукс? И той отговорил: проблема е, че аз бързам, а Бог не. До кога, Господи, до кога да чакам? Давид казва в Псалм 13: до кога, Господи, ще ме забравяш съвсем? До кога ще криеш лицето си от мене? До кога ще имам борба в душата си, болки в сърцето си всеки ден? До кога ще се превъзнася неприятели ми над мене? До кога тези нечестиви управници ще продължават да ни управляват? И до кога ще продължаваме да си ги избираме? До кога, до кога, до кога? Мъчениците не получават отговор тук, в Откровение 6 глава, но и след това им се казва да си почиват още малко. Забележете защо? Защото още християни трябва да бъдат убити. Това е сериозно. Не ни се казва защо, но ни се казва, че това няма да продължи вечно. И шестия печат е последния отговор на Бога на техния вик. Този печат въвежда Великия Господен ден, описан в Исаия и Йоил. Картината е наистина апокалиптична. Тук се говори за голям трус, почерняло слънце, луната като кръв, звездите падат, небето се навива на руло, планините и островите се изместват. Мислите ли, че това е просто една метафора? Това са знамения за настъпилия край. Някой ще каже: сигурно, когато настъпи този апокалипсис, хората ще се покаят. Ще кажат: ей, трябва вече да вярваме, че наистина има Господ. Но в текста не виждаме подобна реакция. Единственото, което виждаме хората на земята да правят, е да викат: кой може да устои? Кой може да устои? Но всъщност това е риторичен въпрос. С други думи те казват: никой не може да устои на този колосален ужас. И тук именно очакваме да бъде отворен и седмия печат и да бъде въведено Божието царство. Но точно тогава Йоан прекъсва действието с антракт, състоящ се от две видения, за да отговори на въпроса: кой може да устои? Йоан вижда ангел с пръстен с печата на живия Бог, който идва за да постави белег или печат. Печат на защита върху Божиите слуги, които понасят тези бедствия. И Йоан чува броя на тези, които са подпечатани. В Откровение 7 глава 4 стих четем вече: и чух числото на подпечатаните 144 000 подпечатани от всички племена на израелтяните. Те са 144 000 по 12 000 от всяко от 12-те племена на Израел. Това е като преброяване по време на война, подобно на преброяването в числа първа глава. Това е първото видение. Второто видение започва в 9 стих на 7 глава. След това видях и ето голямо множество, което никой не можеше да изброи от всеки народ и от всички племена и езици. Някой смята, че първото видение с тези 144 000 се отнася само до повярвалите евреи в последните дни. Стихове от 9 до 17 говорят за всички спасени хора от народите по света. Но забележете, че израза слугите на нашия Бог от 3 стих се среща и другаде в Откровение със значение на всички изкупени, а не само със значение на изкупените евреи. Четем за това в Откровение 2.20, 11.18, 19.2 и на други места. Освен това, всички повярвали, а не само еврейските, се нуждаят от Божия печат на защита от осъжденията. Така че той се дава на всички хора. Затова, според мен, правилната интерпретация тук е да смятаме, че първото видение също се отнася за цялата църква, т.е. за новия Израел. И двете видения се отнасят за една и съща група вярващи, но първото ги вижда, докато са на земята, а второто, когато вече са
на небето. И сега идва най-интересното. Йоан чува броя на армията от 144 хиляди така, както чува за побеждаващия лъв от Юда. Помните ли в пета глава говорих миналия път, че той чува, че лъва от Юда е победител. Това чува от старейшините. Сега отново чува за тези 144 хиляди. Но и при двата случая, когато той се обръща, за да види този лъв от Юда, какво вижда? Вижда агнец. Вместо лъв вижда заклания агнец Исус. И четем от 9 и 10 стихове. След това видях и ето голямо множество, което никой не може да изброи, от всеки народ и от всички племена и езици, стоящи пред престола и пред агнеца, облечени в бели дрехи, с палмови клони в ръцете си, и викаха с висок глас: спасението е от нашия Бог, който седи на престола, и от кого? И от агнеца. Тази месианска армия на Божието царство е съставена от хора от всички нации в изпълнение на завета, който Бог сключи с Авраам, за който четем в Битие 17 глава. Ето, моя завет е с тебе и ти ще станеш баща на множество народи. Няма да се наричаш вече Авраам, а името ти ще бъде Авраам. Защото те направих баща на множество народи, ще те направя плодовит и ще произведа народи от теб. Армия от народи пред трона. И то, точно тази мултиетническа армия на агнеца може да стане пред Бога, тъй като е била изкупена от кръвта на агнеца. И сега те са призовани да победят не като убият неприятелите си, а как? Като страдат и свидетелстват точно както армията. И най-накрая стигаме до седмия и последен печат. Той е счупен, но преди да се отвори свитъка, се появяват 7 предупредителни тръби. Откровение 8 глава 1 стих. И когато отвори седмия печат, настана мълчание на небето за около половин час. Тогава видях, че на 7-те ангела, които стояха пред Бога, бяха дадени 7 тръби. И ангел взема огън от олтара. Огънът символизира вика на мъчениците. И този огън е хвърлен на земята, с което свършва Господния ден. Четем това в 8 глава 5 стих. Според някои, с 7-те тръби Йоан разказва същата история на Божието осъждение, която разказва с отварянето на 7-те печата. И те казват, той разказва отново, повтаря. Този път с образи взети и заимствани от разказа в книгата Изход. Защо? Защото първите 5 тръби, сега няма да се спрем подробно на тях, само това ще кажем, че първите 5 тръби повтарят: и аз видя изпратени над Египет. Всяка от тях затръбява и над земята се изсипват съответно град, кръв, отровена вода, тъмнина и скакалци. Първите 5 тръби. Град и огън опустошават първо земята, 6 и 7 стих. След това морето става на кръв, 8 и 9 стих. Реките са отровени, 10 и 11 стих. А една трета от луната и звездите потъмнява, 12 стих. Някои смятат, че всички тези неща са последователно, но по-вероятно е, според мене, първите 6 тръби да не повтарят, а да следват във времето 6-те печата, а седмата тръба да съвпада с седмия печат. Това е една картина, една графика, която показва именно това. Как 6-те печат дава сигнал за първата тръба, 6-те тръби дават сигнал след това за изливането на 6-те чаши. Нямаме време сега да разгледаме изливането на 6-те чаши, може да го разгледате в 15-та и 16-та глава. И чак тогава 7-я печат, 7-та тръба и 7-та чаша се изливат върху земята, защото нещата, които стават тогава, наистина са последни. И това е наистина Божия, Господния ден, Божието осъждение в неговата пълнота. Една наистина апокалиптична картина. Разбира се, има и други представи за това как са организирани, каква е структурата на тези печати, тръби и чаши. Някои смятат, че
всички те протичат едновременно, други смятат, както казах, че имаме 7 печата, 7 тръби и 7 чаши последователно. Други пък смятат, че това, което четем в Откровение 6 до 11 глави, всъщност няма никаква хронологична последователност. Нещата са написани символично, не се знае кое кога ще бъде, но все пак ние можем да проследим, че има една закономерна последователност тук в тези неща. Както казахме, войните, бедствията водят до глад и до смърт. Нали? Това е, което разбираме от тези бедствия, от тези язви в Откровение 6 до 11 глави. И 6-та тръба в 9 глава, 13 стих, може да отворите да погледнете, тя освобождава 4 ангела за осъждение. 9.13. Това е 6-та тръба. Но отново, както и след печатите, разбираме какво, че хората не се покаяват. Хората отново не се покаяват. Откровение чета 9 глава от 20 до 21 стих. И останалите човеци, които не бяха избити от тези язви, всички язви са преминали вече, не се покаяха за делата на ръцете си, та да не се кланят вече на бесовете и на златните, сребърните, медните, каменните и дървените идоли. Също не се покаяха за убийствата си, нито за чародействата си, нито за блудствата си, нито за кражбите си. Никой не се покаява. Или в мнозинството си, разбира се, ще има покаяни хора, но мнозинствата не се покаяват. И както и при отварянето на шестия печат става ясно, че Божието осъждение няма да накара хората да се смирят и да се покаят пред Него. Така както египетския фараон не се покаява, не се смири, дори след изливането на 10-те язви над Египет, така и язвите от печатите и тръбите, а можем да добавим тук и чашите от 16 глава, няма да накарат повечето хора да приемат Бога. Това е човешката природа. Това е закръвяването в сърцето на хората, което е наистина достигнало някакви космически размери. Има ли тогава нещо друго? Нещо друго, което да накара хората да изповядат Исус Христос като Господ? В 11 глава четем за двама свидетели. Тези двама свидетели приличат на Моисей и Илия по това описание и най-вероятно символизират цялата църква Христова. Те са изпратени, за да призоват и идолопоклонническите нации и техните управници да се върнат при единствения истинен Бог. Един звяр побеждава свидетелите и ги убива. Но Бог ги съживява и оправдава свидетелите пред техните обвинители. В резултат, много хора сред народите се покаяват и отдават слава на Твореца в Господния ден. Виждаме това в 11 глава, 13 стих. И на часа стана голям трус и една десета се от града падна. Измряха в труса 7000 човека, а останалите се оплашиха и отдадоха слава на небесния Бог. Какво е заключението? Божието царство ще бъде разкрито, когато народите видят църквата да имитира любовта и жертвата на Агнето. Не когато то убива враговете си, а когато умира за тях. Божията милост, показана чрез последователите на Исус, ще доведе народите до покаяние. Това изненадващо твърдение е посланието на отворения свитък, който Йоан е поставил точно в центъра на цялата книга Откровение. След това е надута последната тръба и народите са разтърсени от трусове, защото Божието царство идва на земята, така както е на небето, в цялата му небесна слава. Така че сега вече знаем как църквата ще свидетелства на народите и ще наследи новото създание. Как? Като имитира жертвената любов на Агнето. И накрая, какви въпроси трябва да се зададем, след като сме чули посланието на свитъка? Мисля, че първия важен въпрос е: аз подходящо ли съм облечен? Готов ли съм за срещата с Исус?
Исус разказва притча за един цар, който вдига сватба за сина си. След като в крайна сметка гостите пристигат, царя вижда, че един от тях не е облечен в сватбарска дреха. В Матей 22 глава, 12-13 стихове, и му каза: приятелю, ти как си влязал тук без да имаш сватбарска дреха? А той мълчеше. Тогава царя каза на служителите: вържете му краката и ръцете и го хвърлете в тъмнината отвън. Там ще бъде плач и скърцане с зъби. Важно е на сватбата на невястата Христова, църквата с Агнето, да сме облечени като за сватба, както подобава. Преди години с Ваня пътувахме с колата за сватбата на приятел и по пътя спряхме в един град, за да си починем, за да се освежим малко, за да се разходим. Когато се върнахме до колата, видяхме, че е разбита и моите сватбарски дрехи бяха откраднати. Бяха на една закачалка на вратата. Не можех да се явя на сватбата с тениска и дънки, а това нямаше да бъде проява на уважение и на любов към моя приятел, към младоженеца и към булката. Това трябваше да направя нещо, трябваше да намеря дрехи. Затова в неделя, рано сутрин, преди още да започне сватбата, отидохме в няколко магазина, слава Богу, имаше отворени магазини, за да си купя панталони и риза. И успях да си набавя сватбарски дрехи и така отидох на сватбата. Важно е да сме облечени за сватбата на Агнето. Ако още не си набавил за себе си сватбарски дрехи, може да го направиш още днес. Не дей да отлагаш. Защото осъжденията от печатите и тръбите показват колко сериозни са греховете и колко важно е да се покаем и да бъдем спасени. Затова не отлагай, покай се от греховете си, приеми Исус Христос за Господ и Спасител. Облечи се в бели дрехи и се присъедини към хора на светиите, които казват: спасението е от нашия Бог, който седи на престола, и от Агнеца. Ако вече си го направил, тогава другия въпрос, който трябва да си зададеш, е: благодарен ли съм аз на Бог и на Христос сега, очаквайки небесната си награда? Ще устоя ли до край? Ще ме намери ли Исус облечен в бяло, в сватбарска одежда? Чували ли сте името на Поликарп? Той е бил епископ на една от църквите, за които четохме в Откровение 2 глава, на църквата в Смирна. Той е бил благочестив човек. Познава е лично апостол Йоан, автора на Откровение. Когато започва поредната вълна на гонения срещу църквата, той е затворен и заплашен от смърт. И на самия процес римският проконсул го заставя да се откаже от Христос. И тогава Поликарп казва: служил съм му 86 години и той никога не ме е наранявал. Как мога да отправя богохулство срещу моя цар и моя спасител? Проконсул тогава казал: уважавам те заради преклонната ти възраст. Затова просто кажи: махайте се от тук, атеисти. Странното е, че по това време, ако не вярваш в римските богове, но вярваш в Христос, ти си атеист. Това е, нали, разбирането на хората по време на Римската империя. И затова проконсул му казва: махайте се, кажи, махайте се, атеисти, и ще те оставим да живееш. Какво прави Поликарп? Стария Поликарп посочил групата езичници, които са събрани там да гледат шоу, и казал: махайте се, атеисти, на тях. Точно затова той бил изгорен на клада и дал радостно свидетелство за своята вяра в Исус Христос. Представи си, че ти си съвременник на тези събития, които описахме тук. Как ще реагираш? Ще устоиш ли в своята вяра?
Това е един въпрос, който всеки от нас трябва да се зададе. Защото тези събития, които са описани в Откровение, ще се случат. Ние не знаем кога, но те идват. И виждаме, че наистина знаците на времената сочат към това, че те приближават. Представи си, че ти си техен съвременник. Как ще реагираш? Защото нищо друго, освен нашата жертвена любов като християни, може да привлече невярващия свят при Исус Христос. Нека да се помолим. Благодаря ви, че бяхме заедно. Насърчавам ви редовно да посещавате YouTube канала на нашата църква. Ние качваме нов материал и нови ресурси всяка седмица. Бог да ви благослови!